Уважаеми съграждани карловци, уважаеми гости на града, всички ние, членовете на инициативния комитет и на предизборния щаб на господин Димитър Шиликов, независим кандидат за кмет на община Карлово, сме щастливи да ви посрещнем днес тук в тази зала и да ви кажем добре дошли. Събрали сме се тук, за да ви представим предизборната програма на господин Димитър Шиликов. Сред нас тази вечер са и кандидатите за общински съветници от листата на местната коалиция Възраждане на община Карлово, Народен съюз, Политическа партия АБВ, Земеделски съюз Александър Стамболийски, които бихме желали да представим на карловската общественост. Сред нас, за да приветстват карловци и да изразят своята подкрепа за господин Шиликов и кандидатите за общински съветници от листата на местната коалиция Възраждане на община Карлово, са и лидери на политически формации, подкрепящи местната коалиция. Господин Румен Петков, заместник-председател на политическа партия Алтернатива за българско възраждане, и госпожа Райна Дончева, областен председател на Земеделски народен съюз. Специални гости са госпожа Мария Капон, председател на Единна народна партия, и небезизвестният журналист господин Мартин Карбовски. За мен е чест и удоволствие да дам думата на независимия кандидат за кмет на община Карлово, господин Димитър Шиликов. Добър вечер, скъпи съграждани на град Карлово и гости на град Карлово. За мен тази вечер е особена. Въпрос на чест, привилегия да бъда известно време с вас, да видите кой съм аз, Димитър Шиликов, независим кандидат за кмет на община Карлово. Да чуете от моите уста основните моменти от нашата предизборна платформа и да видите част от кандидатите за общински съветници от местната коалиция Възраждане на община Карлово. Казвам част, защото част от нашите кандидати за съветници тази вечер по обясними причини, неотложни ангажименти в своята професионална сфера, отсъстват. Но това са хора разпознаваеми, това са хора личности, които в своя съзнателен живот са се доказали. Аз искам да благодаря на всички вас, че намирате малко време да сме заедно, да чуете от моята уста това, което ще се случи в община Карлово след приключване на изборния процес. След, надявам се, като получим доверието, вашето доверие на българският избирател, на жителите от община Карлово. Аз съм независим кандидат, подкрепен, както чухте, от основни политически партии в лицето на Алтернатива за българското възраждане, в лицето на Народен съюз, Земеделски съюз Александър Стамболийски. Своята безрезервна подкрепа декларираха Единната народна партия с нейния председател и, както чухте, един от стожерите на българската журналистика и един от рупорите на правдата господин Мартин Карбовски, за което ви благодаря. Многократно в своето изявление аз ще казвам, че съм независим кандидат. Но в същия момент
аз ще бъда най-зависимият кандидат, защото в своите решения, в своите отговорности, които следва аз като кмет на община Карлово, като избран лидер на общината, ще се уповавам и ще завися единствено и само от вашата воля, от волята на Негово Величество българският избирател. Тук искам да подчертая. Решението, което взех да се включа в тази надпревара, а не борба, не битка, защото това са думи с много емоционален заряд. Думи, които би следвало да се използват в друга тема на разговори. Затова казвам надпревара, съревнование на идеи, на политики с моите колеги, останалите опоненти за кметския стол на община Карлово. Се говори, че аз съм се включил, за да гарантирам в някаква степен, в някаква форма, безпрекословната победа на един от кандидатите. Това не отговаря на истината. Другият момент, относно който се шуми, относно който се говори като градски легенди, е, че аз съм скритият кандидат на политическа сила, която в своята основа е с етнически привкус. Това е Движение за права и свободи. Партия, която вече 25 години, откакто сме в демокрация, е намерила своето място в политическия живот на България и е неотменно представена и в българския парламент. Карлово, родното място на нашия апостол, Васил Левски. Няма политик, няма лидер, който да не е сложил портрета на апостола в своя кабинет. Но колко са истинските патриоти, които стоят под този портрет, които реално осъзнават и прилагат в живота заветите на апостола. Защото в един от тези завети той казва: братство всеки му, без разлика във вяра и народност. Българската нация е съставена от няколко етнически компонента. Българи, турци, цигани, евреи, арменци. Нима ние трябва да живеем в конфликт. Нима ние трябва да се противопоставяме едни други. Как ще тръгне България напред, когато ние се мразим, ние не сме в състояние да си гледаме в очите? Тогава България няма да има бъдеще. Така че, скъпи карловци, по този начин аз, стоейки днес тук пред вас, заявявам, се преповтарям, съм независим кандидат и не съм скрития кандидат на политическа сила. Аз съм независим в своите решения, в своите отговорности. Защото като офицер от българската армия, още от първия ден, в който съм постъпил в нея, съм обучаван, съм възпитаван и съм отдавал сили и енергия именно да защитавам своето отечество, да защитавам Република България. И в този смисъл аз съм патриот. Аз любя, тача и милея за моето отечество, Република България. Виждате, че зад мен застава коалиция с обединяващото име
възраждане на община Карлово. Защо възраждане на община Карлово? Защото аз, защото колегите, с които сме решени да стигнем до края, сме решени да победим в края на изборния процес. Искаме да възродим общината. Ние не се срамим да го кажем и да изкажем своята благодарност към всички предишни кметове. И сегашната администрация, и предните такива. Защото те, бидейки избрани като кметове, като общински съветници, малко или много са допринесли за благоденствието, за просперитета на общината и най-вече за вас, хората от община Карлово. И аз днес от това място, от тази трибуна на народното будителство, изказвам своята благодарност. В началото на предизборната кампания, чрез представителите на медиите, аз призовах да водим всички ние опонентите, аз казвам колеги, една толерантна, една позитивна, една разбираема предизборна кампания. Защото аз и всички останали се борим и имаме претенциите да спечелим вашите сърца, вашите умове, за да дадете вашия вот за най-достойния. Българският народ е мъдър народ. Той ще реши кого да подкрепи, кой да бъде следващият кмет на община Карлово. Но ние твърдо заявяваме, ще възродим общината, ще спрем нейният разпад, защото осъзнаваме и сме убедени, че община Карлово трябва да се върне и да намери своето достойно място в икономическия, културния живот на нашето отрудено отечество. Как ще го постигнем това нещо? Отваряйки общината, отваряйки администрацията, която е длъжна да работи в интерес на гражданите, на цялата община. Защото най-голямата болка, която днес вие изпитвате върху вашите гърбове, е именно липсата на комуникацията, липсата на човешкото отношение от страна на администрацията към вас, обикновените хора. Какво доверие? Рушат са мостовете на това доверие. Ние сме в състояние и ще го постигнем, защото не се изисква кой знае какъв ресурс. Иска си просто воля, настойчивост, тези неща да се приложат в практиката, в истинският живот. А как ще го постигнем това нещо? За да постигнем силна и обединена Карловска община с откритост, с честност, с пълна прозрачност. И това ще става не само проформа да се отпечатват общинският бюлетен. Това ще стане чрез ежемесечни срещи с представителите на медиите от региона и националните такива, за да може те, като онова свързващо звено между управленския елит и вас, жителите на общината, да бъдете ежедневно, ежемесечно информирани как, по какъв начин и какви пари се харчат и за какво се харчат. Именно липсата на информацията е онзи богат източник на всякакви спекулации, на всякакви слухове. Дай Боже, вие да дадете вашето доверие на нас всички. Ще направим
пълен, точен, финансов одит, проверка на общината. За да имаме доблестта, след като приключи този процес, да застанем отново, както днес, тук пред вас, и вие да придобиете реална представа, реалната картина на общинските финанси, за да знаете какво предстои и как ще се борим срещу тези проблеми, срещу тези трудности. Много пъти съм си задавал този въпрос. Защо, когато общината включвам кмета, включвам общинския съвет, включвам администрацията, когато възлага някакъв вид поръчки, които да бъдат изпълнявани от фирми, тези договори не се сключват в началото на мандата на всяка една администрация и не и срокът на тези договори за изпълнение да приключва в края на мандата на администрацията. Защото това е почтенността. А какво се случва в действителност? Случва се, договорите обикновено се изключват към края на мандата, без никаква яснота за какво, по какъв начин се включва този договор. И действителност, изпълнението в частта на договорите от страна на общината са заложени подводни камъни. И то тогава новата администрация се чуди по какъв начин да ги изпълнява, по какъв начин да покрива липсите и недостига на финансови средства. Специално за град Карлово. Последните години, година по-точно, се направиха много неща. Отиващи се, заминават се администрация, се хвали с направеното. С парковите, с кръговите движения. Да, видимо е. Всеки ли от нас го забелязва. Това е хубаво. Но къде е онова малко зранце почтеност и човечност и машкарство, бих използвал думата, да намери силата и да каже благодаря на предишната администрация, които започнаха и разработиха именно тези проекти. И ние бяхме щастливи, че ги завършихме. Защо не се казва цялата истина до края, а само се киприм с крайния резултат? Това е заблуда. Аз ви уверявам, скъпи съграждани, че когато ние стъпим в длъжност и както сега се говори, че има разработени десетки проекти, дай Боже да е така, ние сме щастливи, че ще имаме възможността да ги реализираме тези проекти. Но аз, когато му дойде времето, цитирам един наш бивш премиер, ще дам гласност и ще намеря форма и начин да благодаря на тези, които са започнали идейните проекти, които са ги разработили. Защото това е нормалното поведение. Това е съвременният начин на общуване с хората. А не да казваме или да се вживяваме, че всичко започва от нас. И с лекота да захвърляме, да замитаме под килима проблемите или да отричаме постигнатото. Проблемите са огромни. Аз днес не искам да изпадам в подробности и да се преповтарям, защото и моите опоненти до болка ги познават.
и на срещи, които те провеждат с вас, избирателите, ги преповтарят. Какви са проблемите? Въпросът е да се намери пътят и той най-бързият, най-безболезненият път за тяхното решаване. Искам тук в следващите няколко слайда да ви обърна внимание. Преди месец отправихме писмен вид запитване до общинската администрация по въпросите, които ви ще ги видите на слайдовете. Защото информацията най-точната, най-пълната е именно в сега действаща общинска администрация. Защото по силата на закона за достъп на обществената информация, всеки един от нас има правото да знае, да бъде информиран в пълна степен. Днес на 14 октомври ние все още нямаме отговор. Виждате първи въпрос. Какъв размер са задълженията на община Карлово? Да, веднага ще се намерят опоненти. Доктор Каба Иванов на своите срещи ги казва. Аз лично съмнявам, че това е пълната истина. Защото и информацията, която е качена на сайта, на официалния на общината, дори не е пълна. Другия въпрос. Какъв е делът на неразплатените разходи? Няма да ги чета, защото предполагам, че вие имате възможността сами да ги прочетете. Какъв е процентът на събираемостта на местните данъци? Защото това е една четвърт от приходната част на бюджета на общината. Колко са заведените дела от частните съдии и изпълнители? По какви проекти, финансирани с европейски средства, се работи? Какво е тяхното състояние? Етап на изпълнимост. И кой ги прави? И кой ги прави, да. Благодаря за какъв размер са кредитите на община Карлово. Извинявам се. И там ще дадем на този сайт. На тези въпроси ние нямаме отговор. Защо се нарушава Конституцията, според която всеки един от нас има своите права, своите задължения, като върховния закон, първостепенен Република България. Защото явно има нещо, което не е лицеприятно. Защото има някъде, може да е малко зранце на съмнение. Как да печелим вашето доверие? Как да ви убеждаваме, че аз, че другия, третия е по-достоен, по-добър и по-способен? Само чрез точната, своевременна, пълна информация, от която вие имате нужда. Защото всички ние допринасяме със своите данъци да се образува бюджета. И всеки един от нас трябва да знае как се харчат парите. Връщам се в началото на своето изказване относно толерантната, позитивна кампания пред избор. Ето ви фактите. Аз смятам, че в 21 век във века на комуникацията, във века на равенството, във века на информираността, това не е правилният път. Който търси черния пиар, който търси негативното, му се връща многократно. Разнасят се
аз не искам да влизам в тази полемика, да си пускам това русло. Но какви ли не пасквили, какви ли не глупости се изписаха и ще продължава да се изписа. Аз не се страхувам, както и моите колеги от кандидатите за общински съветници. Напротив, това ни вдъхновява, това ни дава още повече сила и увереност, че всички ние ще се поздравим накрая на изборния процес като крайни победители, защото е крайно време да стъпим здраво на крака и както апостолът Еко е казал, всички сме се изборили от парени, но все още не сме се научили да духаме. Дела трябва. Аз и кандидатите от листата Възраждане на община Карлово служим на Карлово и на Карловската община. И както апостолът за пореден път го цитира, с вълнение, кое каза: кажи ми, Байо, кривиците, за да кажа аз твоите. Ето така ние трябва да работим. Честно, ясно и открито. Да не се страхуваме от нищо и от никого. Само тогава ще има доверие между нас. Само тогава народа и лидерите на местно, на национално ниво ще бъдем обединени, ще бъдем силни. Защото България заслужава едно по-добро бъдеще, една сигурност. Защото нашите деца, нашите наследници напускат България, напускат своите родни места, защото ние сме некадърни да им осигурим по-добри, по-благоприятни условия за живот, за труд, където да създават, възпитават, отглеждат и те своите наследници. Аз спирам за сега. Благодаря ви. За наследване, за да има възможност да видите и нашите кандидати на живо. Използвам момента да поздравя, дай Боже, и сред тук присъстващи да има именяци. Днес е Петковден, Света Параскева. Символ, значима дата от християнския календар. Днес е денят, когато се създава новия живот. Денят на плодовитостта. Денят на новото начало. Ние поставихме новото начало днес, тук, в залата на Народно читалище Васил Левски. Благодаря. Имаме удоволствието да ви представим кандидатите за общински съветници от листата на местната коалиция Възраждане на община Карлово, Народен съюз, Политическа партия АБВ и Земеделски съюз Александър Стамбулийски. Водач на листата — господин Иван Трифонов, село Ведраре. На 51 години роден в Карлово, бизнесмен. Инженер Иван Иванов. На 57 години, роден и живе в град Карлово, в момента работи като специалист по сигурността. Инженер Златю Кличев. На 43 години живее в село Дъбене, директор на Държавно горско стопанство в град Клисура. Инженер Тодор Тиклиев. На 43 години от град Калофер, земеделски производител. Госпожа Павлина Брайкова, на 63 години от село Каравелово, детски учител. Госпожа Виолина Пенева, на 43 години, родена и живее в град Карлово, работи като старши учител в ОДЗ Зорница, град Карлово.
Госпожа Красимир Донева, на 40 години от град Карлово, работи графичен и уеб дизайнер. Госпожа Наска Казинска, на 53 години, родена в град Карлово, в момента е директор на банков клон. Господин Марко Билюков, на 62 години, живее и работи в град Баня. Господин Цветан Пармаков, на 39 години, живее в село Воняково, земеделски производител. Доктор Атанас Монаков, на 50 години, живее и работи в град Карлово, като лекар в МБАЛ Доктор Киров в град Карлово. Господин Константин Костов, на 34 години, роден и живее в град Карлово, икономист в медицински център в град Карлово. Господин Иван Кацарски, на 37 години, роден в град Карлово, работи в частна фирма. Госпожа Мария Каменова, на 33 години, от град Клисура, работи като директор на ОДЗ Ана Козинарова в град Клисура. Господин Иван Иванов, на 46 години, живее в село Бегунци, учител, ръководител на фолклорна и танцова формация Тракийс. Госпожа Тодорка Богданова, на 37 години, живее и работи в град Карлово. Госпожа Минка Славова, на 47 години, живее в квартал Сушица, работи като счетоводител. Инженер Петър Ганев, на 42 години, от град Карлово, в момента заема длъжността директор експлоатация в частна фирма. Госпожа Иванка Константинова, на 26 години, от град Карлово, работи като финансов директор в частна фирма. Господин Стефан Краев, на 42 години, живее в село Богдан, земеделски производител. Господин Димитър Димитров, на 49 години, от град Карлово. Инженер Христо Колев, на 52 години, живее в село Баня, в момента работи в Държавно горско стопанство Карлово. Госпожа Гергана Бикова, на 36 години, работи и живее в град Карлово, развива собствен бизнес. Господин Недялко Рашев, на 36 години, живее в село Слатина, в момента работи в Държавно горско стопанство град Клисура. Госпожа Живка Богданова, на 44 години, живее и работи в село Кърнаре. Господин Николай Петков, на 40 години, роден и живее в град Карлово. Господин Минчо Кичуков, на 52 години, живее в село Христоданово. Госпожа Леонора Стаменова, на 26 години, живее в село Горни Домлян, в момента работи за частна фирма. Господин Веселин Иванов, на 41 години, живее в село Домлян. Инженер Минчо Танев, на 23 години, е роден и живее в град Карлово, работи като инженер в индустриални машини и системи в частния бизнес. Госпожа Мария Чумоклиева, на 26 години, родена и живее в град Карлово. Госпожа Станислава Стоева, на 40 години, родена и живее в град Карлово, притежава собствен бизнес за производство на градински мебели. Господин Богомил Ганев, на 29 години, живее в село Соколица, земеделски производител. Давам думата на водача на листата, господин Иван Трифонов. Добър вечер на всички присъстващи. Първо искам да благодаря за това, че всички тук сте усмихнати, доволни сте от всичко това, което каза господин Шевиков. И ние, като независими кандидат общински съветници, както чухте, имаме както бизнесмени, така и абсолютно добри специалисти в своята област. Подкрепяме неговата независима кандидатура. И другото, което аз искам да кажа лично за мен, какъв е мотивът аз като бизнесмен и като човек, който има достатъчно много работа да бъда тук сега и да обясня какво се случва с мен лично, за да знаете какво би се случило в община Карлово с това управление, което в момента ръководи администрацията. Значи, преди около 6 месеца аз се мотивирах заради това, че направих европейски проект, който беше до някъде временно стопиран от общината за определено време с една определена цел от страна на ръководството,
срещи и буквално обещания от моя страна за следващ период от нас всички да потвърдим желанието на господин Кабаиванов, но това мен ме мотивира и зато и събрах тези специалисти, както и мои колеги, да направим една група, която група да подкрепим независимия кандидат и съответно той да стигне до добър край. Значи надълго и на широко се говори какви инвестиции са правени, как са правени. Аз знам как се правят проекти. Аз съм един от хората тук, който е направил, изпълнил и на също на мен са ми изплатени тези проекти. Така че бъдещето на общината в ръцете на тези хора, които са зад мен, смятам, че ще бъде много по-добро и при всички положения това, което се е случвало до сега и това, което сте ви виждали с очите си, няма да се случва повече. Първо за това, че всички тези хора са се доказали и нито един от тях няма провинение и няма данни, с които да изложи нашата коалиция. Господин Шевиков е един от хората, които има достатъчно знания, също така неговото образование е започнало от немска гимназия, преминало е през военно училище и генерал-щабна академия в Америка. Смятам, че такъв човек не трябва да бъде изпускан от общината. И моята... молба към всички вас, включително и към моят екип, да работят силно, да не се заблуждават с приказките и думите, които определено се опитват да ни съборят, с лъжите, с които ни нападат, рисуват ни как ли не. Така че ние определено съзнанията с възможностите, съответно и съзнанията и възможностите на господин Шевиков, смятаме, че ще направим една отлична организация по време на изборите. Това го може той. Аз съм го доказал като бизнесмен до някъде, че също го мога през последните 26 години. Така че аз вярвам и желая всички ви да подкрепите за кмет на общината с бюлетината и номер 2 господин Шевиков. И да подкрепите и местната коалиция с номер 31 и преференции всеки един човек, който харесвате или всеки един човек, на който му вярвате и който смятате, че ще направи всичко възможно това, което е правено при предни управления, да не се прави повече. Гласувайте с номер 31. Увереността на независимият кандидат кмет господин Шевиков всеки ден мен повече почва да ми радва, защото сутринно време, когато се съберем, първо започваме с какво са ни заляли, къде са ни омазали, какво се е случило. И двамата сме си дали обещание, че ще бъдем позитивни. Ние няма да скъсаме нито един плакат, няма да разрешим, няма да даваме на такива хора, които късат да лепят нашите плакати, винили и други. Упрекват ни, че най-скъпата кампания, която се прави в Карлово последните 25 години е нашата. Това не е вярно. Кампанията си я самосубсидираме ние. Това сме хората, които сме доказали, че можем да работим и да го правим това нещо. Дори ни накараха върху нашите магазини да си свалим винилите, билбордовете заради това, че било незаконно строителство. Ние веднага отговорихме, и ги свалихме на момента. Другите неща, които се случват около нас, е постоянно преследване, къде, кой, какво прави с цел такава да бъдем обвинени в нещо незаконно в смисълът на изборите. Оплаквания се правят срещу нас, какви ли не. Затова, господин Шевиков, благодаря ви за твърдостта и наистина желая ви да спечелите и ние да ви подкрепим. Благодаря ви много. Давам думата за приветствие на господин Румен Петков.
уважаеми господин генерал, скъпи карловци, искам да изразя възхищението си към чувството за чест, за достоинство и за справедливост и на генерал Шевиков, и на тази чудесна листа за общински съветници. Генерал Шевиков няма зад гърба си медиите. Генерал Шевиков няма зад гърба си традиционните структури на политическите партии. Той има зад гърба си своето име, своята професионална чест и своето достоинство. Чувство за дълг, показано в годините. Дълг към общество и държава. Чувство за достоинството на хората тогава, когато са в беда. Защото и в качеството си на командир, и в качеството си на офицер, през целия си професионален път, той е бил там, където трябва. Той е бил до жителите на Карловската община, когато им е било най-трудно. Бил е с тях и на техните празници. Това чувство за солидарност, това чувство за отговорност и за съпричастие са нещо, което не просто трябва да подкрепим, а нещо, на което трябва да кажем благодаря. Аз искам да поздравя тези хора, които се кандидатират за общински съветници в тази местна коалиция за възраждане на община Карлово. Давам си сметка какво означава да си в пресата на местната власт, на ГЕРБ и на БСП. Да се изправиш пред хората с лицето си, да се изправиш с собствения си характер, с собствената си физиономия, се изисква достоинство. Това достоинство, което днес и на Карлово, и на страната ни е нужно повече от всякога. Община Карлово се нуждае от нова енергия. Община Карлово се нуждае от сила. Община Карлово се нуждае от почтеност. На мен лично ми направи най-голямо впечатление това, с което генерал Шевиков започна. Пълна яснота за жителите на Карлово и за приходите, и за управлението на публичните средства. Нещо, което, за съжаление, вие го нямате през последните години. Пълна яснота за начина на работене с евроинструментите. Карлово се нуждае не просто от нова енергия, а от ново качество на администрацията. Ако искаме действително тази наша чудесна българска община да има ефективен достъп до евроинструментите и на тях да разчитат жителите и на Карлово, и на селата. Днес общината се нуждае от ръководство, което да постави на равноправна основа жителите в селата и жителите на Карлово. Не може да има привилегировани, не може да има подценени, не може да има двойни стандарти. Не може да за едни общината да бъде майка, за други да бъде мащеха. Когато се подготвят и реализират обществени поръчки, това трябва да става пред очите на карловци, а не за тяхна сметка. Когато се реализират обществени поръчки, трябва да сме гарантирани, че публичният интерес, че интереса на жителите на Карлово и на общината е защитен. Не случайно казах, че генерал Шевиков няма зад гърба си медиите, няма традиционните структури, че тази чудесна листа, в която всяка гилдия вижда себе си, в която населените места виждат себе си, в която районите на Карлово виждат себе си, те имат вас. И ви моля да стигнем до всеки жител на Карлово и на общината и да им кажем, че достойния, силния, почтеният избор за кмет на общината е този с бюлетина номер 2 на генерал Димитър Шевиков. Че нуждата, отговорната листа, тази листа, която днес е пред вас, ще бъде до вас в следващите 4 години. И то ще бъде до вас със съзнателния избор да служи на обществото. Вие чухте, че всички тези хора имат своята чудесна професионална реализация. Но те са направили избора си да работят за Карлово, да работят за Карловската община
да работят за развитието. Към това, че генерал Димитър Шевиков е човек на реда, бих си позволил да добавя и още нещо, което считам на 25-ти за особено важно. Генерал Димитър Шевиков е нужния, добрия кмет на община Карлово и това зависи от нас. Благодаря много. Честит празник на всички именяци днеска. Нека да си направим празничен ден и 26-ти, когато ще имаме нов кмет в лицето на генерал Димитър Шевиков. Добър вечер. Честит празник първо. Днеска е наистина особен ден, защото почва истинското ново начало. Аз се радвам, че мога тук като човек от десницата да подкрепя генерал Шевиков. Няма нищо по-важно за една десница от истинските устои и това са устоите на българските офицери, които пазят нашето знаме и нашето отечество. Генерал Шевиков е един от тях. Аз ще си позволя, защото нося една малко по-различна отговорност. В годините, при първия избор на сегашния кмет, до сегашния кмет, казвам, Каба Иванов, съм застанала първия път до него. През годините съм чула много лъжи. Когато 2012 година той стана по случайност председател на Съюза на демократичните сили, заяви, че ДПС му е виновно и ДПС помага на ДСБ на Иван Костов, след което се обедини с ДСБ. След това отново беше виновно ДПС в момента, в който бяха повдигнати обвинения. Казвам го това, за да ви дам примерите, как един местен велможа може само през интервюта да тълкува какво означава и патриотизъм и как може да спекулира с този патриотизъм. Срещу него е застанал човек, който е рискувал живота си за страната ни без интервюта. Той е истинския син на Карлово. Той носи духа на Карловци. И аз смятам, че на 25-ти трябва да направите един изключително важен избор. Това е избора, кой да застане на центъра до паметник, мирно, на следващите празници. Това трябва да е вашия кмет. Това е вашия избор. Аз се радвам, че той има една достойна листа, която го подкрепя. Една листа от професионалисти, млади хора доказали са, хора предприемачи, хора от различни професии, които милеят за града. Един кмет има нужда от лист. Има нужда от добри общински съветници. Защото, както ви каза генерал Шевиков, той от тук нататък ще е винаги зависим от хората. От хората, които ще го изберете и аз съм убедена на 25-ти, още на първи тур. Желаем успех на него, на листата съветници, защото промяната ще започне именно тук от Карлово. И тази промяна трябва наистина да я докажете с бюлетина номер 2 от една страна за генерал Шевиков и с бюлетина номер 31. Аз ще си позволя, преди да приключа с политиците, обичаме дълго да говорим и да дадем думата на по-интересните, да кажем, че на 25 има един много важен избор. И то е избора за свободата. За да предизвикаме бъдещето. Не само с общинските ни съветници и с кмета на Карлово, а и с електронното гласуване. Защото днес да имаме свободата да можем електронно да гласуваме, означава да сме предизвикали бъдещето. Така че вземете и тази бюлетина и гласувайте и за електронно. Значи номер 2 от една страна за генерал Шевиков и номер 31. Разбира се и преференция, която е истинския мажоритарен избор. Благодаря ви. Нека да приветстваме с аплодисменти господин Мартин Карбовски. Две думи, през 25-ти убеждава кмета Хикс. И той трябва да дигне телефон и се оправи в София и да каже: шефче, ние спечелихме, ние опрехме неща.
На нас не трябва кмет, който не се отчита на никой в София. На мене не. На вас в София има друга война. Но тук на вас ви трябва кмет, който не се отчита наистина. Не е партийно представен. Аз не съм толкова позитивен като Капон. Ще ви кажа нещо. От известно време, това, което не може да се справим, е, че партиите започнаха да работят като корпорации. Те работят изключително като фирми и в свой собствен интерес. Направи се един кръг между политика и икономика и те изключително много експлоатират целия ни живот, а и грабят от Европа и розовите европейци. Аз мисля, че в случая всеки човек, който е независим и който има идеи и има добър екип, ще бъде много по-полезен от добре организираните, стройни, смазани партийни машини за печалба не на избори, а на пари и кражба на еврофондове. Това мога да ви кажа и мога да ви кажа само, че нямаме никаква полза от партиите, които са окупали във властта, както се случва в момента в тази неясна коалиция ГЕРБ и ДПС. Нямаме никаква полза от партии, няма значение дали ДПС или някоя друга, която наистина 27 години вече е на власт и най-вече трябва ни ново лице и между другото трябва ни ред. Не знам дали сте забелязали, че все повече се навеждаме към американците, а все повече оголваме фланговете си. Разбирате ли какво се случва? Трябва ни човек на реда. Благодаря ви много. И като го изберете, моля ви се, трябва да го контролирате. Трябва да има обществен коректив. Не може да го оставите тук така. Пък и той няма да се справи сам. Трябва вие да му влияете и вие да го натискате, като го изберете. Така ли? Така. Благодаря ви много. Аз си позволявам да изкажа изключително силните думи и към господин Румен Петков, към госпожа Мария Капон и естествено към Мартин Карбовски за подкрепата, която е знакова, която ни дава наистина онова зрънце кураж и надеждата, която ни укриля и убеждението, че на 25-ти ще си поздравим с отлични резултати. На тези резултати ще дойдат: народе, от теб народе, събуди се от робския си сън, за да може всички заедно, двамата ръце за ръце, да сложим нашият живот в правилния коловоз. И за да може след 4 години пак тук, в припълнена зала, с открити чела и мисли, да дадем своя отчет, защото аз завися само от вас, народе. Защото ние сме решени да победим. И все пак очаквам въпроси, мнения, дали сте съгласни или не сте, както с моята кандидатура, така и с кандидатите от общинската листа, от коалицията Възраждане на община Карлово. Моля, това са и моите очаквания. Виждам, че няма... Въпроси ли? Скъпи Карлов, благодаря за времето, в малкото време, което бяхме заедно. Бъдете активни на 25 октомври. Споделяйте това, което чухте тази вечер тук. С вашите близки, с вашите семейства, приятели, съседи. Разпространявайте добрината, а не злобата, не завистта, не и зависимостта. Разпространявайте я. Явете се масово в изборния ден пред турните. Вие
ще прецените за кого да дадете вашия глас. Аз съм убеден, че ще бъдат избрани най-достойните и кмет на община Карлово, и общински съветници. Ето ги най-достойните хора. Благодаря за вашата подкрепа, за вашето доверие и съм убеден, че на 25-ти наистина ще си поздравим с отлични резултати. Хубава и приятна вечер и до скоро!